играта Съм или не съм. или така наречената Just Have Fun. И това е Нати. Тя ще ни задава въпросите. Здравей, Нати. Да, здравейте. Да, нека започнем с въпросите. Така, първи въпрос. Изневерявали ли сте някога на някой? Случи ли се няколко пъти? Добре, следващ въпрос. Карали ли сте каруца? Не. Определено. Не съм. Гледала съм, да, виждала съм. Возила и аз. И ти подкарам. Карала съм. Така. Целували ли сте се на публично място? Обарвали ли сте някой по задника? Сигурно. Това е момиче и момче. Добре. Спали ли сте някога на пейка? Не. Не ми се случва. Не ми се случва. Добре. Пробвали ли сте да пушите? Не съм. Добре. Имитирали ли сте някога Гери Никол? Разбира се. Ние поняли. Да, прав сте. Да. И плакали ли сте на тъжен филм някога? Да. Да се случва. Доста пъти. Доста при мен. Да, продължаваме следващия. Спали ли сте някога на земята? Да. На пижамата парчета, на всякакви неща. Яли ли сте октопод? Само един път. Идиомите. Га? Ми хареса ли ти? Играли ли сте кютек пред хора? Да. Разбира се. Особено на 15. Особено на 15 юни, да. Яли ли сте калмари? Да. Аз такива морски неща не обичам. Преди 100 дни. Супер, никога. А даже и помниш. Бяха я. Карали ли сте АТВ? Да, разбира се, съм бърняла от всякакви Няколко пъти. И много интересен въпрос. Яли ли сте кучешка храна? Да. Аз виждаш, че съм. На онези бомбонките, аз там разбрах това, като първо. Не, бомбонки там имаше. И успях да оцеля кучешка храна, не беше и беше приятно. Просто беше ми върна. Но все пак това беше въпрос. Радвам се, че не си. Ако ви е харесало видеото, е хубаво да го харесате и долу в коментарите точно на това видео да дадете предложение на следващото ни видео, което сигурно ще бъде утре. Да, довиждане, това е